Добре хора, така сме в Дряново, ще снимаме матч и да. Днес ще влизаме директно в движение. Бързахме, понеже закъсняхме малко, затова няма нужда от излишни приказки, нека да започнем. Снимаме с Sony A7S тройка с 28 до 70 мм обектив. Денят е разделен на 3 мача. Първия и третия ще правим снимки, а втория е само видео. За BTS кадри получих помощ от Ива Личева. Инстаграма ще е долу в дескрипшена. В момента гледам да ги снимам докато загряват, понеже си мисля, че се получат доста яки снимки. Ако ви харесват снимките до сега, пишете долу в коментарите. Останете за лично интервю на футболисти от екипа. И вече имам 6-700 снимаш. 15 минути 6-700 снимаш. Okay guys, so I'm gonna продължаваме да taking pictures. Айде, бай. Приключихме с първия матч и сега отиваме да хапнем и след това се връщаме да снимаме втория матч. Току-що снимахме снимките и сега ще правим видео. Тук имаме Sony A7S тройка с клетка, дръжка и телефон ще използваме като монитор. Той ще използвам, ще снимам в 4K, да много се получат добре, понеже има много движение. Нося си гимбала за всеки случай, ако се наложи да взема някакви синематични кадри. Тук сме на Дряново. Снимките минаха добре, показах ви и ще покажа малка част от клипа сега. Знам, че ви хареса, нали? Той все пак е най-хубава видеограф, който има в Габрово. Ако искате да видите цялото клипче, натиснете и тук горе и ще ви го покажа. Ай сега влизаме вътре, че закъсняваме. До колко часа? 3:13, не трябва 3:30 почва. Ай да влизаме навътре да почваме. Ако ви е интересно да видите цялото готово клипче, може да отидете в канала ми да го изгледате.
Видеото е към края си, но останете за лично интервю на футболистите от екипа. Тук съм с... Аз съм Самуил Колев. Играя в отбора, в който наехме нашия фотограф Димитър. Не може да се оплачеш, не може да намериш по-добър. Как минават мачовете? Мачовете минаха средна работа. Сега ние сме дошли тук да си направим кефа, да подсъкаме малко. Няма да такова, няма... Не е само за победата, важното е да се въвляваме. Както знаете, първия матч 0-0. Тегав матч, ама пак все пак отбора е нов състав, не всеки знае как друг играе, затова че е гордо разберем. Втория матч, за жалост паднахме. Аз не съм играл, но нищо. Аз го приемам. Ама да, пак, не е много чиста победа, ама какво такова. Разкажи малко за мачовете, какво ти беше мнението? Мнението ми за мачовете, че са ни малко. Защото не сме играли достатъчно заедно. И не играхме зле. Разликата от първия до втория матч беше значителна. Имаше голямо подобрение. Просто сме играли много малко, не сме достатъчно тренирани и формата от голям терен на зала е много по-различен. Аз играя на голям терен, имаше може би някакви големи очаквания към мен, за което съм разочарован, съжалявам. Имаме още един матч, да се позабавляваме, не правим достатъчно смени, съжаляваме на други момчета, които не са влезли. Сега ще поиграят малко повече. И мисля, че третия матч може да го вземем, да излезем с една победа поне от днес. Ето си най-големият дърводелец. Право. Аз каква роля съм, брат? Аре, капитане, слушай сега. Слушай. Капитана. Той не е капитан, той е главният треньор. Главният треньор, добре. Какво ще кажеш за мачовете, които сте играли до сега? Добре играхме, просто нямахме толкова много късмет. Отборите бяха добри. Трябваше ни просто Господин главен треньор, аз съм лицето пиар, аз съм медийното лице. Значи мога да кажа, че днескашните две срещи, които имаме до момента са изключително пагубни, защото късмета хищен е на наша страна. Късмета хищен е на наша страна, играчите са много добри, всичко. Отбора ни е пълен с играчи, които имат много хъс в себе си, много огън в тях да играят. Обаче сме прясно сформиран отбор, още нямаме нивото, което другите имат. Знаеш, че не си първият да го кажеш ти. Не си първият да го кажеш ти. Не съм първият да го Не, Адито и той го каза. то това си истината в края на краища. Нищо да кажете на BTS за канала ми? Следващата година тяме и ги мачкаме, разбираш? One hour later. Окей, прибрахме се. Мина много добре фотосесията, много съм щастлив. Голямо благодарение за Ива, тя снимаше BTS-а главно. Долу ще намерите инстаграма. Също така ще намерите инстаграма на целия екип, който снимах долу. Кажете ми дали харесвате този стил контент, понеже искам да пускам още. Аз сега имам да обработвам кадри, и снимки, и всичко, и клип да се прави. Ако искате да видите готовия клип, ще може да го изгледате и тук горе ще ви излезне едно, или тук е едно от двете, ще ви излезне една нотификация да го изгледате. Ако не, отидете на страницата ми и там ще го намерите. Пишете долу в коментарите дали искате да виждате още BTS. Много ви благодаря и до следващия път.